Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този супер интересен и забавен, а повярвайте ми и изключително забележим маникюр, за който ще са ви необходими само няколко цвята лак по избор и сламка. Ако искате да разберете как да го направите, продължавайте да гледате. Първо лакирайте ногтите с избрания цвят. Изчакайте да изсъхне, след което по желание може да облепите пръстите с тиксо, за да не попада лак върху кожата. Когато сте готови, потопете сламката в бутилката на избрания лак. Така по нея ще остане лак както по външната, така и по вътрешната й страна, след което издухайте през сламката. Препоръчително е разстоянието между сламката и ногтите ви да е около 4-5 см или малко повече, защото ако е много близо, може да паднат капки лак, което ще развали маникюрът. След това отлепете тиксото и ако се налага, почистете с четка и лакочистител на местата, където има попаднал лак около ногтите ви. За финал нанесете топ лак, като преди това сте се уверили, че лакът е хубаво изсъхнал и декорацията няма да се развали. Това е завършеният маникюр. Надявам се да ви е харесал, защото се прави изключително бързо и лесно, но в същото време е много ефектен. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео.